Това трябва да е твърда черупка. А, сега се получи. Здравейте, приятели! Добре дошли на новото видео на Играй с мен, детски играчки! Подготвила съм нещо специално от Hatchimals колекциите, а именно тази супер сладка кошничка. Виждате, че има 4 яйца. Те са по-различни от обикновените колекции. Те са жълто-оранжеви, обикновено са лилави или розови. Подходящи са за деца над 5 години. Нарича се Hatchimals Collectibles Basket, а именно точно кошничка. Така че, нека да излюбим заедно тези яйца и да видим какво има вътре. Първо взимам това яйце, оранжево-розово. Изглежда много готино. Става по като другите колекции. Търка се по сърчицето. И тогава черупката става по-тънка. И трябва да се отвори нашето яйце. Да, като сега, например. Може да отворим яйцето и да видим какво има вътре. Нашата първа играчка. Изглежда много интересно. Ментово зелено. И това е една малка сладка овчица. Вижте я само, колко сладичко изглежда. Вълната е ментов цвят, има блестящи крила и розови уши. Много миличко. Да отворим следващото яйце. А пък тези са вече отворени играчки. Имаме малко зайченце, розовото. А отдясно мисля, че е куче. Не съм много сигурна, но да, малко куче. Да видим следващото яйце. Да го излюпим. Търкаме хубаво и се отваря, щупва се черупката. Какво имаме тук? О, малко пиленце. Птиченце. Да, мисля, че е специално издание. Пастелен цвят и блести. Изглежда различно от обикновените колекции на Hatchimals. Да видим третото яйце. Малко по-тъмно е сърцето. И когато търкаме сърцето, то става по-светло и знаем, че всеки момент ще се щупи черупката. Това трябва да е някаква твърда черупка. А, сега се получи. Така. За сега не ни се повтарят играчките, така че това е. Не знам какво е, може би. Мисля, че е пчеличка. Разпознавам по тези раета. На всички положения е насекомо, но мисля, че наистина е синя пчеличка. Да, има крилца. Много сладичка. И очичките й са затворени. И така, последното яйце. Търкаме. О, да. И сега вече го отворихме. Какво е това? Нещо лилаво. И жълто. Мишка или нещо подобно. Това е... Бих казал, че е елен. Или сърничка. Имаме и тези две, да ги извадим. А другите двама не са играчки, те са картончета. Така че имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 места за нашите играчки. А отдолу, в кутийката, имаме обяснение. И едно картонче, в което пише какво имаме. Ето я овчицата. Spring Lamblet се казва. Има сребърни крилца. И с това е специална. Имаме ли още нещо вътре? Не, не. Мисля, че това беше всичко. Това е другия лист.
ми да видим сега всичките ни играчки, принципно. Всички от тях имат сребърни крилца. Да. Това е Spring Dearly. Значи наистина Елен. А това е малко птиче. Да, кученцето е Spring Puppet. Така че това е пролетната колекция Spring Basket Series. И да видим зайчето. Spring Bunny. Така че това е зайчето, Bunny. И пчеличката. Spring Beeble. Това беше нашата колекция. Валигинската кошничка. Мисля, че е нещо много готино. Специално издание за колекционери. Ако ви е харесало, дайте лайк. Ако не сте се абонирали, направете го и не пропускайте видеа. До следващия път. Чао!